Няма да е лесно. Ние сме наясно с това нещо, няма да е лесно. Мисля, че сме готови така утре да подходим максимално сериозно и мобилизирано и да изиграем един добър матч и да спечелим. Изкуственият терен променя ли изобщо и доколко, ако ги променя плановете на Лудогорец относно начин на игра, относно вашите мисли за утрешния матч? Начин на игра не мисля, но мисля, че това е предимство за домакините. Все пак това е техният стадион. Свикнали са от дълги години да играят на него. Имахме един такъв случай в Астана, когато играхме. Не беше чак толкова впечатляващо това, което направихме. Не играхме добре. Надявам се, че сме си взели урок и утре така да се представим в друго лице. Да, разбира се, различно. Естествена трева играем всяка седмица. Имат леко предимство в този аспект, но пък все пак теренът е много добър и не трябва да се оплакваме. Те са много млад отбор и са по-неопитни в сравнение с вас и вашия треньор е по-опитен. Кое е предимство, младостта или опита? Ще видим утре, след матча. Мога да отговоря на този въпрос. Имаш опит срещу скандинавски отбори, но ти си играл за скандинавски тим. Какво ще кажеш като съвет? Как се играе срещу скандинавци? Твърдо, трудно е да се каже. Те играят различно спрямо от шведските отбори, където аз съм играл в шведската лига. Това, че играят с много топката, както ви казах, и пресата, която изповядват, това е много важно за нас. Ако направим правилната преса, ще можем да ги победим. Не можеш не само в конференцията, в нито един мач да подхождаш по този начин. Това е направо недопустимо за мен и безотговорно. Обяснение нямам. Така всеки един трябва да си поема отговорността. Аз като треньор я поемам, естествено. Аз съм първият човек. Огорчен съм и вътрешно в себе си чувствам срам. Извинявам се на всички хора, които обичат Лудогорец, от първия до последния човек, за нашите фенове. Това днес не беше нашия отбор. Ние избъркахме толкова, че дори да играем с отбор от трета или четвърта лига, без да подценявам никой, много трудно имаме шанс да спечелим.